Dar nu e carte numai pentru Aquilei. Începe cu poezie Adio Aquilei și în sfârșitul este o poezie care zice Bine ai venit Aquilei. Și toți poezii sunt despre primăvară, vară, toamnă și iarnă. Pentru am tradus câteva poeme la limba română și mi ajută Dunia Palangeanu și Tuinescu Petrișor. Acum o să citesc prima poezie, Bun Aprilie, la limba bulgară și apoi rog domnul Petrișor Stoinescu să citește la limba română. Pentru că domnia s-a făcut traducerea poeziei. Da. Изпращане на април. Час по час си отива април. Пеперудено време. Ситен пясък изтича в часовника. А от зимата хлад и безумие тегнат. Жълти мисли покълнали страх. И ми идва да кажа, че живеем ужасно. И ми идва да викам, да събарям живота. Или не, по-добре да му сложа край. Отлетя ли април? Някой пише в пробудено утро, стих по стих и се пълни денят. На април му отива поема или примка от жила в сезал. Час по час си отива април, пеперудено време, ситен пясък изтича в часовника. Тази вечер априлска ще среже на бъвна ливени на ръце на момиче, полудяло от стихове тежки. Миг по миг, чак до сетния час и април отлетява. Няма вечни сезони. И поетът е смъртен, и той песента си изпява.